Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. Днес ще разгледаме един от най-важните икономически показатели. Това е брутния вътрешен продукт. Защо той е един от най-важните икономически показатели? Защото се използва от всяка една голяма организация, от всяко едно правителство, от всяка една банка. Също така, Международния валутен фонд, Световната банка, централните така, банки на правителствата, в смисъл на съответната държава всъщност, използват данните, които имат за брутния вътрешен продукт, за да така организират и съответно да настроят своята икономическа политика. Но какво всъщност е брутен вътрешен продукт? Повече хора, разбира се, знаят. Това е съвкупността от всички стоки и услуги, произведени в една страна. По-важно е какво ни показва на нас като трейдери брутния вътрешен продукт. Това, което ни показва, е дали съответната икономика се развива, нали, нараства или свива и не се развива добре. И оттам вече съответно всички икономисти и, разбира се, трейдери могат да направят извода за паричната политика на съответната държава, каква тя може да е, какво може да се промени и съответно кои има, нали, промяна в основния лихвен процент, разбира се, който влияе върху съответната валута. Знаете, че когато една икономика се развива добре, обикновено така идеята, икономическата теория е, че трябва така да има умерени темпове на развитие и особено ако е придружение с нарастваща инфлация, трябва да се така намали въздействието, което може съответно инфлацията да окаже. И едно от основните средства на банкерите, разбира се, е точно това, за което говорихме. Повишаване на основната лихва. Това, което трябва да запомним, е, че обикновено имаме така данни за всяко 3 месечие. Само секунда да погледнем. Базира се на всяко 3 месечие. Може и тук в този сайт също. Само да го намаля. Така, примерно, ето, всяко 3 месечие се изчислява брутни вътрешни продукти. Другото нещо в този сайт може да погледнем. Обикновено има много добре посочени данни. Миналата седмица имаше данни за брутни вътрешни продукти в Съединените американски щати. Когато натиснем ето така, винаги може да прочетем, че обикновено има три пъти излизат така данни. Предварителни данни, след това излизат следващите данни, най-накрая финалните, окончателните. С най-голямо въздействие, разбира се, са предварителните данни, защото те така задават, при тях има най-големи колебания в стойностите и понеже нямат предварителен резултат, оказват най-голямо влияние върху валутата на съответната държава, в случая US долар. Другото, което трябва да запомним е, че има предварителни данни, които, нали, са прогнозни. Ето тази колонка и действителни. Всъщност по-големите движения и изненади стават, когато имаме голяма разлика между прогнозираната стойност и действителните данни. Само да... така, да. Значи тук виждаме, че прогнозите стоимости са били за 3,3, излиза 3,5 и това е положително за, така, US долара. Видяхме, че имаше и известно поскъпване до 1,13, което се случи, нали, тази седмица вече. Ето, 26 октомври излизат данните. Тоги виждаме, че след това имаме няколко дни на поскъпване, преди цената да намери подкрепа.
Това, което трябва да отсеем е дали какъв тренд имаме при развитие на брутния вътрешен продукт, дали има постепенно покачване, както е тук, дали има твърде бързо покачване, всъщност няма такъв пример да иллюстрирам, или имаме спад. Да обобщиме основните неща, които трябва да следиме. Най-напред са какви са прогнозите за този индикатор, дали след това действителните стойности са по-добри, съвпадат или са по-лоши от прогнозираните. Другото нещо, което трябва да обърнем внимание е, че с най-голямо значение са предварителните данни, които излизат, нали, за брутния вътрешен продукт, защото след това обикновено няма чак толкова големи промени в последващите данни, които излизат вече с по-голяма точност, по-голяма сигурност. И това последното нещо, което трябва да следим, е да следим за наличието на тренд, да определим дали този тренд е нормален, плавен, бърз, или пък ако пада, дали бърз спад на брутния вътрешен продукт или постепен спад. База на това може да направим своите заключения за състоянието на дадена икономика и съответно за да разбереме по-нататъчните действия на Централната банка и паричната политика. Това беше днешния видеоурок. Надявам се да ви е харесал и да ви е полезен. Ако търгувате, търгувайте отговорно.